Господин Спичков, коментара ви за срещата. Доста съм нервен заради от съдята, може би. Естествено, че съм нервен, защото не може един, който иска да е някакъв фактор в българския футбол, да видя, че най-големият буклук. Най-големият буклук се показва не за един път, за два пъти. Не може да се подиграва с труда. Независимо, че сме загубили. Но не може да се подиграва 90 минути с труда. Да се дига картони където се иска, под се иска, чисто до спани дава. Как да го направя? Как да влезе пред тези деца? Какво да направя пред тези деца? Да се подиграва труда с тези деца, всеки ден къде ги тренирам. И утре да ме сочи, че съм дал мача на Локомотив. Това не трябва да пишат утре. Всичко трябва от... С тези мръшляци. Края на първото време. Да, он е където он е спирухата същата работа. Където футбол не стои, той същия буклук. Да не отнесете пак някоя глоба. Въобще не ме интересуват какви му и са глобите. Имам пари да си ги платя, за разлика от тях. Където крадат, аз имам чисти пари. Мислите ли, че може да е нещо тенденциозно спрямо вас? Ами както виждате, какво може да е? Какво може да е? Представете, ако не съм аз, какво ще е тук? Ето бива толкова простотия бъде, чак толкова. Чак толкова не бива. Видяхме ги за какво става въпрос. Цяла година ги траих. Цяла година ги траих да се подиграват с всичките. Те не би да искат да ви писне. На мен не може да ми писне. И специално това, където цял ден върви тук-таме, където не се прибира в България, не може да ми писне от него. Ще остане ли напук на него тогава? Да, ще остана напук на него, да му е яд. Точно за това. Не може да се подиграваме с труда на всичките. Как искат да я караме? Искат да готвим футболисти за национален отбор. Он се радва в национален отбор. Другия се радва в национален отбор. А тук никой не помага за тези деца да растат. Търси със съдията някакво обяснение тук в тунела на връщане. Какво? Да го питахте нещо съдията? Какво да го питам? Защо не е дал? Вижте Гузин и бега. Един му каза, тук има фал, другия му каза, няма дуспа. Тогава кой свири мача? Страничните ли свират? Страничните се ли свират мачовете? А кой казал, че няма дуспа? Страничния? Ами да, точно до него, на 3 метра от него. При центрирането на правилника. Ами нека да го видят всичките, аз не ме е срам да кажа, че дуспа. Ама се подиграва с тези деца, където искаме да направим нещо. Сега няма да стане. Вие вижте, кой става шампиони, как стават шампиони. Он е другия ляга да драват мачовете. Аз не искам моите деца ги сочат с пръст утре. Мен няма да соча с пръст. Ще съм загубил един мач. Доста хора очакваха мача да го дадете, но наистина това е... Тези приказки са най-големите простоти. Няма да сочиш. Кой сочи? Няма да сочиш, че съм дал мача. Много хора говорят. Нека си говорят. Кои сте го очакванията, вие си играхте. Да, говорят те които залагат. Сигурно. Да, които залагат, искат да спечелят лесни пари. Аз пари лесно не печеля. Там на стереник си печеля моите пари. И децата ги учат футбол да играят. Аз това ви казвам, че се очакваше друго, но наистина те играха. Играха. И не ме е срам, че съм загубил. И не ме е срам. Една грешка сме направили, вкарали са гол. Окей, това е футбол. Но няма да се подиграват. Защо ако търсите някаква среща с Бомиха, вие се каква среща да търся с 100? Или с 100. Няма споменаваме ми тук. Добре. Май тази работа, ще го търся. Това ако така продължава, до какво правите? Ами до там. Дога някъде го фана, го преби, това е. Това стане. То не може, това е подигравка на всякъде, бе. Ако съм че много голям президент, ще е единствения в историята на българския футбол, който няма да има столно панесо да гледа негов отбор. Аз ще ходя само на екскурзии. Благодаря ви.